Здравейте, дами и господа, аз съм Пукстар и днес ще играем на FIFA 16 Career Mode епизод 2. Виждате, този матч сме го загубили, защото не ме избраха. И го симулейтнах и паднахме 1-0. И сега ме избраха за матч от Capital One Cup срещу Mansfield. И ще се върнем, когато той започне. Дами и господа, ето го, матчът започва на Корт Лейн. Това е техният вратар, който е на 40 години. Уоу! Вижте го с колко бяла коса е. Мисля, че вкарването също не е доста лесно. Аз ще се опита да направя някакъв хубав финт. О, дами и господа, виждате хубав удар от мен. Мислих, че този вратар ще е малко слабичък, защото е стар. Но играе си дядката. Но вижте, какво волемо забърдаха. Браво на моя съотборник. Извинете за това. Супер гол. И 11 минута вече. Резултата е още 1-0. Аз ще разиграва топката е в мене, но я изгубих веднага. Нищо чудно бе. Техният отбор разиграва доста. Но топката веднага попаднали в нас и ние правим доста бързи атаки. Виждате, това е аут за нас. Този не знам какво се опита да направи, да центрира или да бие. Пак не беше точно. Виждате колко са слаби малко моите съотборници и този не успява да ми направи извеждащото подаване. Съжалявам за шума, който е. Търся начин как да го оправя. Подаде съдията. Фаул за нас. Не знам що. Вратаря подава към един от моите съотборници. Той връща мене. Аз връщам на един друг. О, това беше доста криво, но атаката беше доста добра. Топката беше подаден към мене. Айде, тичи иде. Виждате колко време не мога да я вземат. Не знам какво направи с отборника ми тук. Но ще избягаме така, че да мога ми я подадат. Ако съм това да стане гол. Да. What the fuck? Как е изпусната? Можеше да стане добра атака. О, виждате какъв извеждаш пас за мене. Ще успея ли да го надбягам? Не. То нямаше никой вътре, но видях този мой съотборник и той вкарва първа асистенция за мене. Виждате как се преборих с той и успях да я центрирам. Нашият съотборник с невероятно включване. Вратарят. Тази можеше да я хване, виждате. И нашият съотборник вече има 2 гола за матча. Топката пак е в наша полза. Ще му я изведа.
И топката е в ръцете на вратаря, a.k.a. дядката. Аз не знам кога ще ми я подадат, освен ако не я поискам. О, исках да свия назад, но той ми отне топката. Това чичка. Мало виждате, топката излезе. Доста смешно, бих казал. Шут от моя страна, но пак беше блокирана топката. Първи корнер за матча, мисля, че... не, те имаха един. Искам центриране, но топката не стига до мене. Всъщност беше близко. Мой съотборник отигра. После един ми избил с главата. Шут и пак излезе. Ще се върнем като стане нещо интересно. Атака от моя страна. Дали ще бъде гол? Не, вратаря спасява. Оп, има още един шанс. Той не е за мене. Топ. Много криво. Иначе ударът беше хубав, ако беше точен и влизаше направо. Второто по време започва. Надявам се да отнемем топката сега и да направим една бърза контратака. Техният отбор си я подава доста уверено. С тия извеждащи пасове. Отнех топката. И ще изчакам моят съотборник да тръгне да тича, защото аз не съм много бърз. Чудесен извеждащ пас го направих. Сега трябва да очакваме центриране от него. Това беше за другия ми съотборник. После той отправи удар и вратаря спаси. Центриране е за мене и накосно да влезе. Нищо. Накосвам. 50-та минута вече, 5 шута имам, нито един гол. Осем рейтинг. Не, вече падна на 7,7, вече е на 7,8 и 7,9, пак на 7,7. Рейтинга ми доста се мени. Не съм в засада, Какво беше това центриране? Уау. 53-та минута. Надявам се да не ме извадят, де. Уау, рейтинга ми спада доста. О, как го прибих това. Боже. И рейтинга ми пак се качи. И сега сигурно пак ще падне. И пак вече е аут. Видяхте, техният капитан се ядосваше. Правя пасове. Айде. Така. Виждате, Ди Мария е купен от ПСЖ. Това пас за мен ли беше? Не знам. Аз се сбутах с ония. О, давай вземи топката, бе! Ужас. Това матч не е един от най-добрите ми. Мисля, че ще ме изкарат. Поне да вкарам гол. Това искам. Добре, сега ще тръгнам тук на спринт. Добре, за какво рейтинг ми намаля? Нищо. Тръгнал съм, няма да се спирам. Виждате, избутахме. Смисъл... Бавен съм. Тук ще бия... Охо, какъв пропуск. Сигурно сега ще ме извадят. Не. Доста неочаквано.
Атът е изпълнен късо. Дай, вземи му и да е. Добре, не успяхме да ме вземем. Сега. Топката е отнета, в наша полза е. Да, тук бе. Искам правя пасчета. Невероятно не извеждаш пас. Леле. То тъп дядка. Какво стана? Да, извадиха ме. Това се очакваше. Доста неща ми се увеличават. Ще потренирам малко. Измерям тия неща. Рандом. И сега това. Ще ги симулейтна и дано да стана вече 66 рейтинг. Не ставам. Това е тъпо. Доста. Виждате, че сме на последните места. Дали ще играя този матч? Не. Няма да играя, дами и господа. Едно на едно. Ние сме вкарали, после те са ме вкарали. И срещу Бърли няма да ни изберат. Тук също ще паднем 100%. Не, били сме. Браво. Чакай сега малко пак да потренирам. Това заби нещо. На джойстика му се изтощават батериите. Но имам резервни. Да, искам апгрейд. Как няма апгрейд? Нищо. Добре. Ще се върнем, когато ме изберат за някой матч. Дами и господа, избрахме за втория матч от Capital One Cup. И сега вече дигнах 66 рейтинг. Ще се върнем, когато влезем в матча. Дами и господа, матчът започва. Играем на Molten Road. И сега ще се опитаме да отнемем топката. Още в началото на матча. Те почват да разиграват. Айде, вземи де. Отнехме. И супер извеждаш пас направих. Рейтинга ми се дигна до 10. И това е корнер за нас. Трине и не успях да стигна до топката. Да видим за кой ще е тъча. Наш тъч. Супер. Добре. Леле. Какъв пас? Центрирането с ляв крак и това няма да е гол, защото не стигнах до наш съотборник. Всъщност беше до наш съотборник, но от другия отбор го надскочиха. Невероятно странно връщане до вратаря. Тоста топка да ме убие ли иска. Какво спасяване на вратаря. Това е страхотно просто. Пак искам тук да ме центрират. Не, един съотборник ме надскочи.
Дами и господа, тук имаме фаул. И вижте. Съдията слага спре, но той е невидим. Това ще бие по-добре. Оу! Невероятен фаул. Но за жалост оцели гредата. Какво направи моят съотборник? Не знам. Айде, вземи я дай. Успяхме. Мамка да е. Невероятно извеждащо подаване, невероятно овладяване на гърди. Това дали ще бъде гол? Не. Защото трябва да си апгрейдваме шута. Аз съм само 66 рейтнат. Което е тъпичко. Пак взех топката. Извеждащо подаване. То успя да стигне до съотборника ми, но той направи някаква глупост. Това излезе и е наш тъч. Футболистът не успя да го владее на гърди добре. Вратаря! Али! То вратар е невероятен, дами и господа. Нищо. Ние все пак ще успеем да му вкараме. Невероятен пас глава. Пак. Да, топката стигна до нашия отборник. Ще му я поискам. Може ли? Мерси. Пак подаваме на нашия отборник. Доста владеем топката пред тяхното наказателно поле. Какъв беше този шут? Добре, имаме 6 шута. И ще се върнем като стане нещо интересно. Дами и господа, владеем топката. Тук ще успея да бия, но той я блокира. Тъпа работа. Yes! Не! Съжалявам, хора, че не подавам. Вратар, какво правиш, бе? Браво. Сега се връщаме на позицията. Какво беше това? Видяхте какъв фаул стана току-що пред очите ви. Нищо. Какво пак на мене? Не съм толкова висок, бе, вратар. Разбери. Трябва да се увелича стамината, защото той намалява бързо. Да, така. Тук това беше добро центриране от тяхна страна. Искам да извеждаш пас. И го получавам. Плюс това вече се оформя атаката. Добре, по-добре да бия са на хубаво вече. И това е невероятен гол, дами и господа. Супер. Нашият съотборник успя да направи нещо. Аз не успях, защото съм сляв. Всъщност аз играя с десен крак тук и левия крак направих добър шут с ляв крак, но нищо не стана, но после моят съотборник успя да го отиграе. Як беше гола с глава? В смисъл беше на празна, така че не е чак толкова як. Тичаме напред. Те, моите хора, си я разиграват. Какъв невероятен дълъг пас. Овладяването не беше зле също. Соп.
Извеждаш пас, но пак я получавам. Защо пак ми я дават тебе са отборници? Какво беше това центриране? Корнер? Yes, корнер е. Ще си е така, в случай, че я избият. Не, той вратаря ще я хване. И по време ще се върнем след него. Дами и господа, по времето почна. Второто по време де. Топката е в наша полза. Това беше доста слаб пас от нашия съотборник. Аз съм с доста малко рейтинг. Но успях да подам. Но съотборника ни се заплете. О, леле. Какъв беше този шпагат? И аз не знам. Жълт картон получих. Втори матч изигран от Capital One Cup и първи жълт картон. Да. Давай пас, де. Атлетико Мадрид подписват с Марко Верати. Оле. Слабо центриране. Иначе владяването беше хубаво, но извън игрището. Топката доста рядко. Не, шпион се. Изобщо не сега доста рядко до мене. Често си я получавам, ето виждате сега. Когато я поискам. О, какъв шпагат се опита да ми направи този буклук. Добре, корнер за нас. За сега добре игра, въпреки малкия рейтинг, който имам. Центриране пак за мене и не беше изобщо точно. Хубаво беше, но не беше точно. Айде, подай да. Yes. Топката пак стига до нашия отборник, така да не губим рейтинг. О! Yes! Града, дами и господа! О! Yes! Втори гол в кариерата ми. Невероятно. Вратарят направил голяма глупост. Но тази града, която целих, вратаря си лежеше, топката му се удари в гърба и аз просто трябваше да нацеля вратата. И топката де. Ето мен сега да видим каква е смяната. Нали не съм аз? Не съм аз де. Супер. Па мен нямаше смяна. Ма, не знам. Да, имаше смяна де. И е от нашия отбор човека. Да, така. Давай. Аре де. И слабо. Ще се върнем като стане нещо интересно. Отнехме топката, дами и господа. Сега ще стане контратака. Извежда пас направих на нашия играч. Той какво ще направи? И това е корнер. Пак за нас. Вътре съм. Центрирай, пич. Така. Получих центриране и тук се беше блокирана точно. Какъв беше този пас, не знам. О, какъв удар. Жалко, че не беше точен. Пак корнер. Значи он е избил. Гледайте, не мога вкарам толкова близко разстояние. Тия толкова блокират. То му е мощна с петичка. И сега става доста добра контратака, но беше спряна. Давай де, вземи. Така. Вземете топката. Така. Боже. Дали това центриране ще бъде добро? Не. И мисля, че сега е моето време. Ще ми изкарват ли? Да. Това беше краят на матча за мене. Да видим.
станахме на матч и има малко ачивменти. Нали вече искат да ме пуснат под наем. Няма да ходя там. Това е доста тъпо. Ама доста тъпо. Мисля сега клипът да приключва. Това беше втори епизод на FIFA. Аз съм Пукстар. Абонирайте се, харесайте клипа и до скоро!